Здравейте, мили дами! Днес реших да направя това видео след една моя среща, на която излязох много интересни въпроси. Срещата беше за грижа за кожата и дамата, с която разговарях, така много се интересуваше и искаше да навлезе така в дълбочина. Въпросите й бяха чудесни и затова сега аз правя това видео, за да може то да достигне до повече жени, които се интересуват от действието на продуктите. Въпросите, които ми зададе, когато започнахме разговора, бяха много интересни, както ви казах. И тя така ме попита: добре, сега говориш ми тук за серуми, аз ползвам крем. За какво ми е този серум? Имам си дневен крем, имам си нощен крем, имам си крем за около очите. Защо трябва да ползвам и серум? Нали, какво ще ми донесе той, което, нали, всъщност кремовете не ми ли го доставят достатъчно? И тъй като това са много хубави въпроси, които най-вероятно много от вас си ги задават, затова сега ето и моите отговори. Серумите са продукти с висока концентрация на активни съставки, като антиоксиданти и витамини. Те могат наистина да помогнат на кожата, и то в дългосрочен план. Стимулират производството на колаген и поддържат оптимални нива на хидратация. Те имат по-лека текстура в сравнение с кремовете, тъй като са съставени от по-малки молекули, чрез които доставят допълнителни нутриенти в по-дълбоките слоеве на кожата. Основното предназначение на серумите е да се погрижат за специфични нужди на слоевете на кожата, които се намират под епидермис, като например пигментацията, тъмни петна. Друг проблем, който много така ефикасно се повлиява от серумите, това са и дълбоките бръчки. Серумите са една съществена част от анти-ейдж програмата за грижа за кожата. Те имат отлични клинични тестове, които доказват тяхната ефективност. Можем ли тогава, като са толкова ефективни тия серуми, можем ли да заменим дневния и нощния крем с серум? Тук моя отговор е категоричен и е твърдо не. И сега ще ви кажа защо. Защото целта на кремовете е да поддържат кожата хидратирана, като създават защитна бариера между кожата ни и външната среда. А серумите са създадени така, че да проникват дълбоко в кожата, доставяйки ключови нутриенти. Дневния, нощния крем и серума изпълняват различна функция. И ако изключите един от тях, лишавате кожата си от съществени ползи, които носят тези продукти. Ето всъщност и няколко факта, чрез които лесно можете да различавате тези три продукта. Серума има по-лека текстура, която безпроблемно се абсорбира от кожата и доставя активните съставки. Серума допълва и ускорява действието на дневния крем, но той не го замества. Дневният крем осигурява дълбока хидратация и защита на кожата ни през деня. Той е формулиран с UV филтри, като осигурява защита срещу стареенето на кожата, което се причинява всъщност от слънчевата радиация. Какво да кажем пък за нощния крем? Особено през нощта един серум само не е достатъчен. През нощта кожата ни има нужда от нощен крем, който да я подхранва и да подпомага бързото й възстановяване. Същевременно и нейното обновяване през нощта, нали, времето, през което ние си почиваме. Ето това са съвсем
малко на брой факти, които обаче ще ви позволят и може би ще ви дадат причината, поради която да ползвате всеки един от трите продукта, да го вложите в грижата за вашата кожа. Казахме основните неща за тези продукти, казахме и защо е добре да използваме серум. Как обаче да го използваме? Серума се нанася веднага след като почистим кожата с лек масаж по лицето и по шията. Една-две капки от серума са достатъчни, за да покрие цялата област на лицето, същевременно и шията. И тъй като формулата му е много концентрирана, той много лесно се разнася и бързо се абсорбира от кожата и кожата вече след него за секунди е готова за нанасянето на дневния и нощния крем, в зависимост от това дали в кой момент всъщност го поставяме. Дали е сутрин, или е вечер, или дали ни предстои активност, или ни предстои да си почиваме. Това беше за серумите, как и защо да ги използваме. Надявам се, че това видео ще ви бъде полезно и ако е така, ще се радвам да го споделите в коментар под този пост.